Първото голямо събитие, което поставя официалният старт на сезона в ретро средите, се провежда в Сливен. И тази година, верни на традицията, много любители на реставрираните автомобили станаха част от мероприятието. Заради дъждовното време липсваха голяма част от кабриолетите и мотоциклетите, но за сметка на това имаше много дебютанти. В началото на деня всички автомобили се събраха на обозначеното от организаторите място, откъдето да стартира и обиколката на град Сливен. Ето и какво бе настроението на някой от тях. Автомобилът е закупен миналата година от жена собственик, която не го поддържа в движение и е реставриран тотално. От нула. Марка, модел? Автомобилът е Citroen 2CV 6. Година на производство? 85-та година. Прекрасен автомобил. Колко време ви отне реставрацията и трудно ли беше? Автомобилът запазен ли беше, след като не е бил в движение? Автомобилът беше много зле. Отнеми 10 месеца нон-стоп. Целодневно работа. Къде срещахте най-голяма трудност? Защото наистина пътя на реставрацията е дълъг и изисква и много труд. Специално с него няма трудности, понеже има части навсякъде. Достъпни са частите и който има желание, може да си купи и да си ги подмине с части, какви трябва. И нямах никъде проблеми. Като за първо събитие за сезона, настроението бе отлично, а вълнението голямо. Всеки искаше да покаже над какво е работил през последните месеци и да получи много съвети и препоръки от колеги. Разкажи ни повече за него, както на нас, така и на нашите зрители. Произведен е 1963 година в Германия. В България е внесен 65-та година в Стара Загора, Старозагорско някъде. 71-та вече е регистрирана в България като автомобил. Много поддръжка иска. Почти всичко е сменено по ходова част, двигатели. Всичко е оригинално. Оригинална скорост на двигател съпада с както е излязъл от завода. Някои от гостите дори бяха с повече от един автомобил. Ето и един такъв собственик, който ни въвлече в емоциите на 65-та и 70-та година. Това е Запорожец, 65-та година производство, както е добре известен на нашето поколение, отмъщението на Хрущов. Защо е известен така? Това пък ми стана много интересно на мен. Никога не знаете. И това е произведението на Хрущов по него време. Са произведени двигателите. Това веднага след развитие социализъм, там преди да започне, двигателът е на самолетен двигател, пусков двигател на самолета. Не двигател на самолета, а пусков двигател на самолета. С въздушно охлаждане, вратата, нали знаете, видяхте как се отваря, за да може да се спира. Така с крак. И така се спира, като няма спирачка. Интересна информация научихме, но нека да кажем все пак и какъв е модел на автомобила, марката. Запорожец. Завод автомобилни зверей. Колко време ви отне реставрацията въобще? Как достигна автомобила до вас? Защо решихте точно него да реставрате и да работите по него? Те са два. И този, Запорожец. Това е от нашето време. Сентиментално. Нашето детство, да, нашето детство, като видим кола, бягахме след колата, след автомобила на време. Това ли беше взета така избора, но сантиментално? Не ми вярвате на всички приказки. Опитвам се да отсявам на кое да повярвам, но знам, че е сантиментално явно решението. И то е нещо като болест. Болест, кеф, разнообразие. Уникално е. Да се качиш в тая кола, която е 65-та година, значи тя е колкото мен. Да се поразходиш, да хората да те погледат, да ти се порадват и да се възстанови все пак. Това е нашата младост. Нашата младост е емоция. Емоция е сантимент. Имаше и участници, които бяха решили освен да покажат автентичен автомобил от миналото, облеклото им също да допълни усещането за него. Автомобила, който представяме, е съветски УАЗ-452. Това е военен транспортен лектоварен автомобил, който служи за пренасене на леко оборудване и войска с нейното оборудване в границите на региона, в който работи.
Автомобила е високо проходим, 4 по 4, като може да гази над 70 см сняг зимно време и да преодолява около метър вода, без предварителна подготовка. Като двигател е бензинов двигател, руска разработка, разбира се, съветска по-точно, и автомобила е такъв. Друго интересно по автомобила е много устойчив на обстрелване с огнестрелно оръжие, леко, разбира се, като големи дефекти не възникат при него, поради това, че е много прост като устройство и поддръжка. Общо взето, това е. Как взехте решението да бъдете толкова автентични? Ами, то се върви комплекс автомобила, няма начин. От миналата година под нейната инициатива започнахме да търсим униформи. Тя успя да ги намери по интернет и полека-полека се оборудвахме. Подробен репортаж от откриването на ретро сезона в Сливен, за кои автомобили поговорихме и научихме какъв е бил пътя им на реставрация, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.